Това е пратката ми от Милена Орхид от Фейсбук. Да видим сега какво ми е изпратила. Поръчала съм си няколко ферокактуса. Ферокактус макродискус. Оле! Ето го сладура макродискус. Оле, какъв е хубав! Това Трайхея къстенея. Ако го произнасям правилно. Оле, Боже, колко е мъничка и хубава. Оле, душичка. Много е хубава. И следващото Ферокактус грацилис. Грацилис ли е? Аз ще си помогна и с другата ръка. Какво момче голямо. И с тези бодлички. Супер е. Супер. Много е хубав. Разкошен ще стане. И това е моя подарък. Ферокактус латисипинус. Латиспинус. И подарък си имам. Благодаря, Милена Орхид. Благодаря за което. Ето го и подаръчето. Ето още един красив ферокактус. Вече си имам 3 в колекцията. Мисля, че имам само един в къщи. Сега си имам вече 3 ферокактуса. Разкошни са заради бодлите. Много ги харесвам заради бодлите. Това е от мен. Благодаря, Милена Орхид. Пак ще пазарувам от теб. Всичко добро, приятели. Ето ги наседени вече. Моите красавци. Дано станат голями. Нюто и нюнюто.